Какво става, пичове? Казвам се Богдан Василев и днес ще направя първото мое клипче в YouTube. Искам да покажа на много хора как да тренират правилно, как да правят правилно упражненията. В принцип, защо не знам какво да говоря, обаче го давам на фристайл. И така, днес ще снимаме, поне ще се опитам да снимам, едно хубаво видео, в което ще обясня хубаво, кратко и ясно и упражнения да се правят за начинаещи, ако искате да правите такива бицепси и трицепси. Какви упражнения е хубаво да правят начинаещите, да спрат да зобат, защото са много млади и съсипват своето здраве. В същото време може да тренирате нормално и без да се притеснявате, че това ще ви се отрази в бъдеще. Бате, какво говоря? Аз не съм какво говоря. Ще направя днес едно хубаво видео, в което ще ви покажа как да станете яки като мене. Айде, ва! Какво става, маняци? Казвам се Богдан Василев и днес мисля да направя първото мое YouTube клипче, или по-скоро някакво клипче, в което ще засегна темата как да станем здрави натурално, без зобене, без никакви простоти, с правилно трениране и най-вече правилно изпълнение на упражненията с собствено тегло. Предимно собствено тегло. Така че, ако искате да сте много яки като мен, останете до края. Така, първото нещо, което е много важно, загрявка. Аз винаги започвам от китките, защото най-ми е яко. Китки, хубаво, загреем, защото ще ни трябват при разни упражнения, набирания, кофички, рамена. Всеки, който е ходил в училище по физкултура, знае за какви прости загряванки стана въпрос. Хубаво лактите. Лактите са доста важни, особено ако искаме да правим набирания, защото после доста ще болят. Поне при мен понякога доста болят. Кръста. Хубаво. Малко е така. И ако имате лактите за да загреете по-хубаво, ще е още по-добре. Загрявката е наистина много важна част от тренировката. И нека да преминем нататък. Защото виждам в последно време, че доста хора живеят, може би не мислят за бъдещето и гледат някакъв кратък период от време. Сега ще се назоба, сега тук до една година ще изглеждам като бик. Да, ама моето мислене е, защото по този начин ти трябва да си сипваш здравето заради някакъв определен външен вид, при положение, че ти можеш да тренираш натурално, без да зобиш, без да правиш някакви лоши неща за своя организъм, в същото време да изглеждаш доста добре. Да, факт, ако тренираш натурално, не можеш да изглеждаш така както тренира някой, който не е натурален, но ако мислим за в бъдеще, в дългосрочен план, ще си улесним нашия живот доста повече. Така че аз искам да направя, поне да започна да правя някакви клипчета. Тренирам от 10 години лостове. Като цяло, изобщо тренирам от 10 години. Никога нищо не съм взимал. Просто гледам да се храня адекватно, слушам тялото си. За тия 10 години съм се научил да си слушам тялото доста. И просто искам да помогна на супер много хора, защото аз живея в чужбина и като отида в България и като погледна във фитнеса всеки втори зоби, всеки втори се пита с други, бата ти еди какво си, еди що си. И това не е нормално, защото те искат за една година да изглеждат в брутална форма. Да, ама за какво трябва да си сипваш здравето заради някакъв определен външен вид? По-добре тренирай адекватно, натурално, да живееш доста по-дълго и качествено и пълноценно, отколкото да сипваш здравето. Така че сега, за тея, които за пръв път
искат да се набират, никога не са се набирали, нямат сила, имат два типа упражнения. Едното е, ако намерите един хубав лост, единият съвет, който мога да дам, като се хванем за лоста, ако лостът е по-нисък и може да скочите и да застанете ето така, държите колкото можете и пускате бавно. Това се казват negatives или негативни. По този начин самия мускул, трицепса, бицепса, самото тяло ще свикне на цялото натоварване на вашето тяло. И когато го правите по-често, самото тяло ще се адаптира към цялата тази тежест и по този начин след време вие придобивате повече сила. Ако не може да се наберете и да задържите догоре, имам решение. Взимаме еластик. Мисля, че в Decathlon го продават и не струва много пари. Мамка му деба. Май. No, don't stop it, please. I'm recording a video. You alright? Yeah, I'm alright. I will see you later. Взимаме един ластик. Стъпваме двата крака. Този е най-лесният и тънкия, но взимаме по-голям ластик. Набираме догоре и държим бавно. Колкото можем. Ако трябва и 10-20 секунди, държите, пускате. Набирате догоре, държите, пускате. По този начин самото тяло ще свикне с цялото натоварване и така ще заякнете супер много. Тези, които им е лесно да се набират, могат да правят набирания, мога да им дам един съвет. За по-оптимални и хубави, качествени набирания, да няма люшканици и такива тем подобни. Като се фанем за лоста, има едно движение. По този начин хубаво изолираме и активираме гърба. И набирането става по-чисто. Според мен лично, ако се правят набирания, кофички, лицеви, това са съвсем базовите упражнения и същевременно с това ходите на фитнес и комбинирате останали упражнения. Доста ще прогресирате. Но според мен лично, за да придобиете повече сила, да изградите чист истински мускул, е хубаво да започнете със собствено тегло. По този начин ще имате такива баници като мен. Ще ви е доста по-лесно. Аз тренирам, с едно момче тренирахме много малки. Имахме една катерушка и той можеше да прави 3-4 кофички, аз не можех. Мисля, че 2-3 можех и ме беше яд, че той може повече от мен. И така буквално на майтап се почнахме на катерушките, кофички, набирания. И постепенно усещаш как имаш повече сила и това те мотивира и те кара да се чувстваш много добре. От София живея в принцип като съм в България. От София съм, Хаджи Димитър. Повечето знаят колко площадки има в Хаджи Димитър. 24-то легендарните лостове. И аз съм бил, може би на 14-15 години, като съм започнал с лостовете. И просто за тези 10 години съм изградил супер много сила и самото ми тяло спрямо, как да го обясна. Например, мога да правя хендстенд, тем подобни неща. И за самото тяло ми е леко, просто защото ръцете, всичко ми е свикнало на самото тегло и по този начин изграждаме чист мускул, без разни зобове, сега ще се нагърма, тук ще стана трикрилен гардероб, това няма никакъв смисъл. По-добре се изглежда и натурално. Както казваше един познат, трябва да тренираш така, че да изглеждаш добре, колкото дрехите да не ти стоят като на закачалка. Така че не ти трябва супер много, за да изглеждаш добре. Въпросът е да си постоянен и да
имаш желание да прогресираш напред. Сега вече горе-долу, като съм обяснил набързо и накратко как да се правят набирания, примерно може да направим, например, 3 серии по максимум повторения. Аз лично винаги, когато съм тренирал, не съм броял повторенията, а правя до отказ, колкото мога. Сега ще пробваме да видим. Истината е, че вчера правих до късно. You are Yeah, you. Вчера правих набирания до късно. I'm recording a video. Oh, sorry, mate. I'm sorry, mate. Вчера до късно правих набиранки. Handstand. Съм малко изморен. Въпреки това не е оправдание да ви покажа как да сте яки като мене. Ако си представим, че сме в момента на лост и сме се увиснали, хубаво е да не сме така отпуснати с рамената и от тук да набираме. Самия гръб го изпъваме назад и от тук като набираме, гледаме гърдите да са изпъчени и набираме догоре. По този начин изолираме гърба. Чака да си подпръствайката. Изолираме гърба и упражненията са по-качествени, защото има едни люшканици. В момента, в който се набира, има една като люшка, в която от стартова позиция набираме и накрая идваме към лоста, което според мен е много грешно и не използваме абсолютния потенциал на гърба и на, може би, предвиждате бицепс, защото реално като дърпаме с бицепса и с предвижницата. Реално. То участват и други мускулни групи, гръб. Реално цялото тяло е включено, но така, нека да преминем към следващото упражнение. Така, следващото упражнение е базово, което може да изпълняваме правилно. Това са кофички. Кофички. Така, да го мърнем малко това. Когато се хванем за някоя успоредка, виждам ли се добре, не мога да преценя, не знам дано се вижда хубаво. Като се хванем за някоя успоредка, само че трябва да скочим. Първо, много хора, когато започват да правят кофички, нямат самата сила да се държат и почвате така да треперят. Нямат сила. Това, което може да пробвате, да се опитате. Ако ви е много трудно, може да се опитате да спускате бавно и да дигате догоре. Пускате бавно, дигате догоре. Пускате бавно, дигате догоре. По този начин самото ви тяло, пак казвам, ще свикне, ще се адаптира, нужно му е време. Затова нещата се случват бавно и повечето хора нямат времето и желанието да чакат супер много време и почват да зобат, защото времетраенето е по-малко. Но все пак, ако сте от другите искате да тренирате натурално и не знаете как да започнете, това ще ви поясня. Фащате успоредката, качвате се догоре и ако вече, казвам, след време ще се адаптира самото тяло на цялото натоварване. Не се притеснявайте. Всичко с времето си, бавно и постепенно. Фащате се за успоредката и вече когато имате повече сила, може да пуснете по-додолу и догоре. Не е нужно да отивате максимално додолу, защото ще ви е трудно да се качите обратно. Пускате до половина, пускате догоре. Това е за тези, които им е трудно и са начинаещи. Пускате, дигате. Пускате, дигате. И моля ви се, тялото трябва да е изолирано, да няма
някакви такива люшканици, това не е кофичка. Кофичка е единствено изцяло само трицепс и рамо. Запомнете, че е много важно да правим упражненията правилно, защото когато не изпълняваме правилно упражненията, самия мускул няма да расте толкова много. Ние пак ще го натоварим по някакъв начин, но самия мускул няма да е толкова стресиран и изтощен. Защото ако сега направя 10 кофички, така чисти, или направя това, има много голяма разлика и на края на тренировката може да ни заболи дадена мускулна група, защото когато не изпълняваме правилно упражненията, има вероятност да се контузим. Това също е много голяма грешка на повечето хора, дето се казва иголифтинг, защото той в стремежа си да впечатли някой слага супер много килограми във фитнеса. Не може да ги отлепи, обаче трябва да се прави на тарикат и стават контузии, чупени лакти, китки, всякакви такива неща, просто защото те самите не се пазят. Въпросът, моето мнение е: тренирайте, слушайте тялото си, никога няма да ви излъже. Ако ви е много тежко или нещо ви боли, просто не го правете. Намалете килата, направете повече повторения да се изболи мускула, отколкото да сложите много повече килограми и да ви е после супер трудно. You alright? Yeah, of course, man. No worries. Do you mind if you're gonna be in the video? That's okay. All right. You can show to the audience how to do. Yeah, I'm explaining them how to do. All right. Don't be careful. You have to do it correct. Yeah. I'm filming you. Yeah. Guys, he's gonna show you real pull-ups. Yes. This is what I'm talking about, mate. That's a perfect pull-up. Yeah. Perfect. Yeah. Pull. Nice. Thank you so much, bro. Не знам докъде бях стигнал, трябва да видя във видеото, защото не си спомням какво съм те казал. Ама трябва постепенно и бавно нещата ще се случат. Въпросът е да имате желание. Не се притесняйте. Да, сетих се. По-добре, повече повторения, отколкото да слагате супер много кила, да се заклещите, да се изморите, да ви е гадно. Тук има едно но. Понякога може да слагаме повече килограми от това, което сме свикнали. По този начин нашия мускул ще расте. Но не слагайте някакви непоносими килограми, които физически не може да ги отлепите, обаче трябва просто, защото са примерно 150 кг лежанка. Не бъдете толкова глупави и слушайте вашето тяло. Пус! Преминаваме към следващото упражнение. И така, понеже ви обясних горе-долу, надявам се, ако това клипче потръгне, събере някакви, нямам никой да е някакви харесвания, коментари, алабала и на хората им е интересно, ще продължавам да качвам такива видеа, въпреки че и да не ми е интересно, пак ще трябва да качвам видеа, просто защото искам по някакъв начин да помогна на хората. Разбира се, ще трябва да е интересно. Просто искам да помогна на хората, на младите, защото аз съм почнал преди 10 години. С доста така компанията сме стабирали, обменяли сме опити. Според мен лостовете като цяло е много добре за напълно натурално трениращи. Също и фитнеса. Въпросът е, че от лостовете изграждаме хубав мускул. Когато ни е супер леко тялото, тогава имаме повече сила, може да правим повече изпълнения, не ни е трудно да правим набирания, кофички и всякакви тем подобни неща. Сега ще видим колко кофички мога да направя наведнъж. Да ги махне тия неща, да не кажат после, ама той използва някакви
Поне, ако успея да направя 30, ще е чудо. Ще пробваме колкото можем. Добре, доволен съм от себе си. Като за малко изморен. Доста добре. Но въпреки това, според мен, един назобаджия ще му е много трудно да направи с собствените килограми толкова кофички на куп. Да, има някакви изключения. Въпросът е, че повечето просто изглеждат супер здрави, а де факто да. И така, отиваме към следващото упражнение. Абе, чакай, аз като замисля, аз казвам следващото упражнение, обаче аз от тебе обяснявах някакви неща. Сега тук правим кофички, а де факто нищо много не съм направил. А сега ще видим, мога да ви покажа как да правите лицеви. Така, следващото упражнение за начинаещи, което могат да направят, това са лицеви опори. Ако ви е доста трудно, нямате сила да се задържите и така и да направите 2-3 лицеви опори или да ви е трудно, може да започнете като за начало. Сгъваме краката. Така, доста по-лесно. Правим лицевата и бутаме догоре. И в същото време много е важно да не сме нагъзени, ами самия корем стегнати, прибрани навътре. Е така. И додолу. Ако е много леко, може бавно, постепенно, като при набиранията, пускате колкото можете и пускате догоре. Колкото можете. По този начин ще... Нали се виждам хубаво, добре се виждам. По този начин самото тяло, гърди, рамо, трицепс ще свикнат на натоварването на тялото, на самото тегло и по този че му на ръката. И по този начин ще придобиете доста повече сила след бъдеще и ще изградите хубав чист мускул без никакви стероиди, зобове и тем подобни. Това е една ватинка. И отиваме към следващото упражнение. Така, тъй като засегнахме трите основни упражнения за базови упражнения, набирания, кофички и лицеви опори, ще видим след време, ще направя друго клипче с друга моя тренировка, като например лежанка, гърди в фитнеса, как да правим правилно лежанка, клекове, защото виждам, че доста хора не знаят как да правят клек. Доста контузии се получават и отива всичко в кръста. Аз също имах проблеми с кръста, обаче ми показаха, обясниха ми. Сега искам да ви го покажа и на вас. И общо взето ще видим как ще се развият нещата. И ако всичко ви харесва, може да оставите по един лайк, да споделите в коментарите харесва ли ви това, което смятам да направя, да дадете ваше мнение и ще се видим в следващото видео. Ус!